Аз съм Преслав и днес ще играем... Днес ще играем Clash of Royale, епизод 1. Нека да почваме. Ще правим една битка. Ще покажа там разни нови, ако не знаете новия апдейт. И така нататък. Нека да почнем просто. В същото време ще бъде... Ако искате влезете в нашия клан, Пакта приятели се казва. С снимката е на Dark Prince, червена, така. Сега ще бием Friendly Battle, първо покажа малко за новия дет, ако не знаете. Виждате, че има нова арена, ето тук, както и нови чаптери, мастери и шампиони, разбира се. Както и нови карти. И тук, когато свалите играта, имате безплатен магикъл. И тук оферти, разни на всяка арена нова оферта. Ето ги и новите черте карти. И така, нека правим приятелска битка. Не предлагай нищо. И така. Ще направим една битка с нашия познат Слави Пи. Вие го познавате. Още нямаме легендарни карти, но ще спечелим. Споко. Иначе сме доста затънали, така да го кажем. Ако не е по по-добър начин. Не, затънали сме до камък. Но няма нищо, нали? Е Friendly Battle сега. Ще цъкаме малко, ще разцъкаме с публиката. Разни първи епизод на Clash ще има и още. Пишете в коментарите, ако ви хареса да правим поредица. Не знам, че ви хареса, всеки играе. Дано. И така. Както знаете, днес сме доста добри. Сега няма да сфукаме. Тези, които са под трети левел, ако искат да влизат в плана, то е за всички наши приятели. И за тези, които са много добри на Clash Royale. Най-много такива, защото сега ще почваме да събираме клан чест. Игра с малко слаби карти. Но пък карта е карта, нали? Няма за какво да рискуваме. Тук ме сблока. Няма нищо, беше грешка да пускам уич. Няма да я повторя. Освен ако не ми хареса. О, зап! Добре, не. Беше... Не му знам точно името, хора. Не ме съдете по корицата. Първо прочинете. Добре, извинете. Не говорих за това. Добре. Първо, не искам да говоря за книги. И... какво говоря, бе? Да почваме просто с тя. Тук и къртим. Може и той не мръската. Да, той ще мръска. Няма го да позна. Няма с какво да се защита. Правете си кефа. Кога са в нашия клан, правете кефа на живо. Оля. Имаш ли смисъл? И... той спечели. What? Това беше добро начало. За напред ще напредваме. Ще правим разни такива стримове. Ще направим, ще стигнем 11 арена, разни, заедно с вас. Пишете и нека за начало да бъде толкова. Довиждане и влезте в клана. Ето го Пакта приятели, да ви покажа по-наблед. Така изглежда. Ние сме 15, имаме един много слаб. Но нямам нищо. Влезте, всички приемаме. И от мен